Да, това са и само бизнесите, 4, пък отделно още 8 хоби. Нали, трябва да имат 20 хобита да ги казват предаванията. Това мъж ли? Едно просто момче от гълбо. Аз ти казваш, че не си виждал жена, не си виждал мъж, не правиш разлика, къде е сега? Виждал ли си някой гей да се върне да е хетеросексуален пак? Представяш ли да осъдят такава фант, защото за хомофобия, защото имат само мъжка и женска туалет. Затова ти ще се вземеш на Джукина, после ще се родиш дете и се чуеш откъде се е пръкнал. То ли си на Джукин? Тук сме след Ергена, пак с нови сили, постригани. Добър вечер, добър ден, здравейте. Колко време мина, чак ме е носталгично. Абонирайте се, започваме, защото е 12 часа и трябва да реагираме. Първия е един от най-забавните хора в България. Ютубър. Само като за това, ставам и аз Чао Перчучев. Той те ли правиш? Това му е играенето на него. Ей, не мърдай! Ма чакай малко. Не мърдай, то му свети с фенера, но не дига ръцете. Не мърдай. Ще с пистолет. Ще го извади. Много пишман кръци. То се съчми. Не мърдай и спря. Респектиране. Тук, така ти свети. То не знаеш, остава травма, така като ти светят постоянно и полицайите всеки път, като документи. И те си мисля, че нещо има. И после, що са такива очите, бе? Така ми свети ни път. И ма с фенера направо така, то се фенер. Ето свети на 5 км, после ти ма гледаш, що са такива очите, бе. Ме свети още малко и... Има ли вика някой друг в колата и аз един път се обръщам и викам, не. Нещо. Не ми се прави да е интересен да е документите. Сами станахте заложници в собствен. Ама това е продукцията уж дига нивото, пък ти си слушалки с кабел. През AirPods ли бяха? С AirPods. А те са по-модерни, те са като филмите за шпионите. Тайни агенти. Ти нищо не разбираш, ти си ограничено, просто момче я разбирам, от гълбо. Малкият град момче, не си виждал до сега момиче, няма как да знаеш. Оф, има момиче за това нещо. Ами аз реших да го вкарам просто. Пак да обаче, някой вече има стилистиш, какви облякам. Малко прилича на принц Чарлз. Като малък. Първи учебен ден го облекли. 6 клас. Чакай да си спей са понирата на камерата. Не, това беше ясно. Не, ние го знаехме. То по гласа се разбрано. Все пак, за сега сме за Перчучев. Аз мога не знам. Няма, в клипа си ти. С първия клип направих над 300 000 гледания. Тогава беше много. Ти знаеш кой е първо? Ама чай, толкова говоря за Фейсбук, не знам. Първият клип в YouTube мисля, че беше Диона реагира на старата Диона, пък тя тогава гърмеше. Тако мина от рапа в чалгата. Не, първият клип във Фейсбук каза, обаче първият му клип, дето не са се го снимали, е на едно завършване, като завършва там той. Цикъл на Кревс, за какво ми е да го знам? Метод на Сивлево, като смятам да подигна политическите си амбиции, скоро да стана областен управител. Брат, сега, който не го познава и не го вижда да си ми ще казва някакви сериозни неща. Областен управител. Някакъв много сериозен човек. Аз съм кмета. Кмет на Севлиево влиза в къща на инфлуенсърите. Картофки с оркестър. С оркестър? С едно хубаво питие. И на камерата дава пари. Им далек ми е това, брат. Как няма да дава пари, има пари, огажа се. Взе да се улизва от мешана с кара картофки. Това ще човек, където най-много ще пие, сега ще виж. Той си е народен човек. Да. Нека тия ми се правят хайвери, майвери, ребарца, мешана с кара, истински, народен човек. И към заложник номер 2. Сваляй маската. Сваляй маската, тя тръгна да се облича. Това ще е някаква опасна. Някаква брамчалка ще е според мене, но нека да видим. И то съжда, че е жена, виж, коя не всичка. Ти изни се. Ти да си по-висок. Мини? Тогава. Брат, направо. Един за друг. Игри на волята. Не знам си къде е на сега и къща на инфлуенсърите. Коя е та? Денис. Не познавам. Сета, ние ще се задъбиш. Кой е известна? С това, че неизвестността си. Известна е това, че участва в предаване. Ние по принцип е много пекано, има кефи, ама ми писа на глина всяка, аз се... Спри да гледаш всички предавания? Аз я познавам по-добре от тебе. Аз не я познавам, да. Не, аз познавам нея по-добре, отколкото познавам тебе. Смятай колко пъти съм я гледал вече. Така ли няма други хора? Поканете мен, поканете това момче, ще ви направим предаването. Сега още. Само не ако имам постригва, че иначе не съм във форма. Другата година удрям 100 000 сабскрайбъра. Ето да слагаме печата, ако не го домързи. Пък сигурно ще го домързи, така че.
Има каните, ама самичък няма да влезна, защото ми слаба психиката, само след това ще влезна. Знаеш, че тая е била с Елвиса. Той не е само била тя. Той е бил и с нея. По-скоро може да се каже за Марто. Ева Марто. Оставаше за винаги нашите сърца. Нищо, че те пребаха на лошо. Си добро момче. Той става пребаха. Път си го заслужила. Репортерка в дискотеката и съм водещата на официалния подкаст на Един за друг. И имам салон и снимам. Това са 4 места. Добре, аз едва смогвам на една работа и е толкова социален живот. За тренировки няма време. Ама тия хора 4 места ръководят и отделно и тренират и по такъв начин изглеждат. И имат хобита няколко. Това са и само бизнесите 4, пък отделно още 8 хобита. Са мултифункционални, просто не може да се подредиш деня правилно. Не ми стига денонощие, само 24 часа има. Те имат повече, защото са известни. Ти да знаеш. Известни ти вярно, че имат повече. На тях им отпускат към 42. Защото нали трябва да имат по 20 хобита да казват предаванията, бе. Ама това да правиш едно нещо на 2 месеца, това не ти е хоби. Сигурно аз да кажа, че ходя да играя падел, това ми е хоби, това съм играл един път. Хоби е. Ти не знаеш. И картинг също обичам да карам, последно карах преди 1 година и половина. Преди това, преди 10 години, като бях малък. Кажи всичко. Значи, като си почнал 2 годишен... Аз имам много хобита, че колело много карам, много. Само, че последно карах преди 1 година. Обаче много обичам да карам. Обичам да ходя да ходя и по жени, нищо не съм ходил последните 1 година. И на походи много ходя, но това вече истина. Повечето ми връзки са направо катастрофа. Най-голямата глупост, която бях чела за себе си, че Рълев ми бил шута, защото аз съм била и... Ама тя в един с друг беше с един, игра на волята беше... Ето Рълев не е ли от игра на волята? Да, той спечели беше с него, после беше с Марто, който и той беше от игра на волята. Абе, момичето сега... Аз много рядко става така да не се разбирам с някой, като не се разбирам с някой... Направо потресаващо. Не се разбирам с злоба. Нали знаеш един човек, който се разбира с много хора през нечета? Не просто гледа се хареса. Сега моля да се ниши с 90% хората да се разбираш. Аз се разбирам. Пък не гледам да се харесвам. Ако се разбираш, че си просто безгласна буква. Безгласна буква, ти да е много гласна. Това е четвърта буква Н. Али. Защото е човек. Казвам се Васил Кирил Фандонов. Ето, Пицпут са фаворита вече. Пицпут влиза, не е много подкрепен, защото фаманяци са подкрепени. Той от 10 години вече не е фаманяк. И аз, ние се пенсионираме заедно. Сега ще лъжиш, че Андон не е Андон. Всичките знаят като Пицпут са пикпук. Това не е много хубаво. Аз съм Илиан. Това мъжа! Аз казвам, това не е много хубаво. Не се че... Чакай, че много ми е интересно. Това е истинска жена, чакай малко. Това е мъж, бе. Виж как мяса на жена? То се е направило. Ами що ви казва съм Илян, що не казва съм Иляна? Ще разберем. Това лично време. Който ходи на дискотека, по чалги дискотеки и се напива, много да внимава. Даже според мен по-добре да не разкова. Да, за мен е... Добре, това не са води гей. Това са води транссексуален, ако виж там. Да? Не мога да го гледам. Си по-наясно. Да, защото съм по-начетен, че като си едно просто момче от гълбо. Аз ти кажа, че не си виждал жена, не си виждал мъж, не правиш разлика, къде е сега? Ти не мога да разбереш, че ако си в дискотеката след това, ще искаш да го прибираш. Ти като си голям граждан и се прибирал след такива дискотеката и имаш опит, искам да ми кажеш, момчета, но като не пипнете долу между краката, то и това вече не е сигурно. Няма вече. Ти ги в новите седи. Няма да правиш ръкомът към някакви други страни. В новите седи направиха операция. Като чорапче го обърнаха. И стана матка. И какво да му гледам? Преди 2 месеца го гледах. Нищо не става от него. Сега какво да го гледам пак? В Ергенът влязох, за да намеря някои отговори за живота. Дали е гей? Дали ги намерил? Ще разберя. Дали са вани само с Илиан. Там ще стане интересно. Гей ли съм? Все още не съм гей. Защо всеки път казва се още, бе? Защо ти отговаря? Сигурно смята да става. Ние чуди се още, дилема е. Не е дилема, просто смята да става, може и кога. Още не е решил кога ще. Добре за Колчака.
Тя знам се, за сега му е добре тъй. Защото там отиш ли един път няма връщане. Ти виждал ли с някой гей да се върне да е хетеросексуален пак? Ако не се нрави на много хора и смятат, че това е гейски начин да отговориш, съжалявам, че сте тесногради. Оправите се. Чудей, закона. Ма чакай малко, аз съм тесноград, аз като... Значи, ако ме пита някой гей ли съм, казвам не все още не. Какво значи все още не? Че си тесноград. Когато си казал нещо, да си го спазваш. Не, сега му дай ефирно време. Затова ли даде дума на Любомира и после я заеба вънка? Не е вярно, по взаимно съгласие се разлиха. Айде, една готвачка, че се страи. Че се страи? Че се страи на готвачката. Коя е готвачката? Айде. А той се страи. Участва в кошмари. Не. Как беше това при Виктор Ангелов? Екош. Хелскичан. Хелскичан. Там участваше, пък това е страй и тя е известна с... Че е стра. Не, тя е известна, че е красива. Само като ти видя картата и всичко ще ти кажа. То на мен си ми пасва, нали, циганка, гадателка, кафета. Такива да бегаш. Те правят магии. Ще направи магия. Не може да е добра. Не може да се държиш никой. Нека от здраве и от щастие цял живот да направи магия да не може да няма да се от здраве щастие. Да ти направи... Мръсна, само още магии правят. Да ти направи такава магия, че тази кола се отрепа да я блъскаш да я... Те вече правиха, виж, че не фаща толкова. Не фаща. Оцелях, оцелях. И колата е тя жива. За сега. И повече ми трябва. Айде! Гълбо на три морета. Сега искам да кажа откъде е. Нека да видим откъде. Защото ние сме тайни агенти. Тайни агенти сме. Тайно от Гълбо и знаем, че е там. Мидари Овчарова, ти нали са влияни? Свършиха ли хората? Не, ти са всички са връзкари. Тя, нали, Дария Овчарова приятелка голяма на Ицака жена му. Да не свършиха известните личности, че Дария Овчарова и Груздинка. Какво преди му може някакви по-такива, така, че искат някакви екстравагантни, някакви други екстравагантни не тия. Аз съм Веселин Цов. Това не е ли на тази стонара? Ти си е таралешкия. Едно време имаше и такива бомбони също бяха. Сега за обувки ги направили. Шишките им кръчете му. Разкри тайни в кухнята. Тя ме посъветва да бъда себе си във всяко едно отношение и да се отпусна. Много интересно. Да, тя бая себе си, бая се отпускаше. Преди години. По едни групи, едни сайтове. То си беше работа. Обаче ми е много смешно да те гледам как спиш, как хъркаш. И тук виж, когато се прибереш да ядеш нещо. Чакай малко, ти със сигурност няма да дават как спът и как хъркат. Уж пуснат един кадър за нея. То беше в 100 гривни пак. И в момента ходи с тази дед виждат на сезон, Виктория духовната деца стоеше с тревата. Дед Дани ха-ха баля. Ти не си спомняш? Те за това вижда само чето. Да са квит с Виктория. Да и В този зон всеки трябва да запази, защото Илян е вътре. Момчета, внимавайте. Той къде ще са капелян сега? В мъжките ли в женски? Той май са общи, бе. Една шапа, бе. Ма не са като ходи в... Но с кои ще влиза сега? Като отиде в Kaufland, те такива хора, в която туалетна влиза там, мъжките или женски? Ти представяш да осъдят Kaufland, защото за хомофобия, защото имат само мъжка и женска туалетна. Всеки има само мъжка и женска туалетна. Да, няма 52 туалетни за всички да полове. почнат да съдят всички тия така. Няма шанс да стане това. Микълка, нали има 56 000 пола? Къде ще правят толкова кинефия и туалетни навънка. Който се чувства да ходи и за сърните трябва и тревада, така, от който се чувства сърна, да има тревичка къде да се изходи. За сърна още не съм чул, но не е случило. За кучета котки има деца чувстват. Ти много си навлезнал в Аз съм начетен, ти да знаеш просто момче от гълбо. Начетен си, през мен се интересуваш тия раз, защото се чувстваш. Аз се чувствам скоро сърна. Тук снимаха и на Дария Овчарова визитката. Значи ние ще имаме преди това между Дария Овчарова и Паметса. Няма други места просто за снимане. Един секс преди това и после да направим визитката им да се възползва максимално времето всяко. Паметса с кой известен Паметса? Бодри. Сега има едно играйни ключици. Според мен Илян трябва да внимава, че Паметса има опит от затвора сигурно. Има. Илян чува. Но тоже му е хубаво да внимава. И така го наградим това момиче, пък то може да харесва съвсем други неща. Какви други неща?
Освен мъже и жени, животни или какво. И не знам, аз се обърках вече, не знам как да говоря. Какво говориш тогава? Няма да говориш. Димовко вика памет, откакто се сложи зъби и пусна коремче. Защото му да яде. То преди трябва само смуците, сигурно. Аз сама със себе си, с мислите си дишам. Това ми помага да се контролирам, да се През другото време. Така не диша. Не се държа си въздуха. Колко време мога да държа без да диша? Цял ден не мога да държа. И аз вече ще почвам да дишам. Въобще. Това познаваш ли? Да, си ти се Добре, ма, то такъв това предаване, за кое е влезнало, като няма на възрастни мъже с много пари. Павте яйцака не са първо-младост. Не можа да се задържи в Ергена, сега да пробва вкъщи на инфлуенсърите. В момента уча дигитален маркетинг и от много скоро се занимавам с инфлуенсърство. Колко много скоро появата в Ергената. Нали ще да коментираш? Никак да не коментирам. Какъв инфлуенсър е това? Всеки появява се някой предава някой и става инфлуенсър. Виж колко хубавешка как няма инфлуенсър. Такива инфлуенсъри ми трябват. Ние... Претъпка се за инфлуенсъри. Няма един бетонобъркач. Бетонобъркач има машина вече. Защото няма хора, затова има направена машина. Да. Имам 30. Видя ли какъв акцент има? Липс. Това са едни черти в една жена, която да привличат устни. Какви черти? Те са изкуствени, бе. Имен. Какво именно? Какво ма привлича изкуственото? Къде така пълна джукена? Затова ти ще се вземеш на джукена, после ще се родиш ти и се чуеш откъде се е пръкнал. То ли ще и на джукено? Няма да е. Няма да е на джукено. Такмо. Пудел. Елви се казва. На Елвис Пресли е кръстен. Как сега? На кого ли е кръстено това куче? На Елвис Пресли казва. На Елвис Пресли. Добре, аз не мога да си представя да отида някъде на визитка и почна да изреждам какво имам. Имам куче у нас, един диван, PlayStation имам, да се отчете, iPhone 12 Pro Max. Ето от старите по-хубаво ни го казва. Apple Watch имам. Ето от старите ни го казва. Китара имам. Вярно, аз бях забравил. Смятай колко се ползва. Йоана, нали така? Това е човек, който най-много ме изненада, че е влезнал в предаване. Не очаквах. Може би ще намери любовта, да. Това предава. Какво толкова се изненадаме, брат? Тя не можа да се задържи другото предаване, де факто пробва. Това. Кой му изненадаш? Казвам се Даниела Бърдасарян. Те са обирали, от дъното са обирали тия момчета. Познаваш ли? Тя е проститутка. Аз мисля, има клипчета на 15 години порно клипчета. Коя е та? Даниела Бангасарян. Кой? Дарела. Братя Мангасарян, не ги ли знаеш? Знам ги. Тя като тях се казва долу горе. Багасарян ли? Мангасарян. Къде знаеш, а коя е та? С кой е известна? Тия клипчета. Порно клипчета? Да, бе. Като малка. Като малка, като голяма. Пак като май. На 24 години занимавам се с OnlyFans. Ако е почнала като малка, поне се продължава това. Абе, чуй, какво да питам, тя не го е учила това. По специалността да се продължава, айде така да го кажа, може и да не го е учила. Имах приятел, който ме караше да правя същото нещо, но тогава... Тази история, брат, аз съм я чул над 25 пъти, мога да ти разкажа. Където и да се появи, тя го разказва. Аз не знам. Приятели е карал, той бил по-голям от нея, е карал да снимат тия клипчета, да ги качват там, защото ти казал, нямам пари, ако не ги правим тия клипчета, аз трябва да отивам в Германия да работя и да оставам. И тя е била на 15 и се е вързала. Къде се е защото не била много влюбена вече от 2-5 години била с него, на 15. И трябва, искала, не искала. Тя искала да го задържи, затова къде са и качвали тия клипове? От сайти. Малко си на тег. Той има порно с Диана Гавровска. Дани Радулов съм го гледал. Дани Радулов май беше. Съм гледал това предаване на, как беше, на Буспата. Уж голям спортист беше, по едно време се появил в порното, брат. Това си е спорта. Таката, спортен контрол, таката. Участвал съм в... Брат, това е интересен участник. И колко много работи е правил, ма наистина ги е правил човек. Нека да отидат един път на бънджи да кажат, да скачам. Това ми е хобито, бънджи, трето, пето, зайци стрелям. Това е истински. Това път е до финал човека стига. И това може да се провери, който мисли, че лъжи.
Ако вътре има 20 човека, познавам близо познавам 5 от тях, другите 5 ги познавам на здраве и здрасти. С други 5 се знаем и останали има примерно 5 човека, които за първи път ги виждам. И така, добре. 5 познавам. 5 на здраве и здрасти. 5 се знаем и 5 не ги знае. 4-5, тъмън дълг. 20. Мазния се забрави. То няма 20 участника. Колко са? 16 или колко е? Сем, тогава откъде дойдоха от много гора? Тя се запови колевицата и операторите горе. И тя като мъжете така се слага бройки отгоре. Лошо за жена. Това вече с днешно време се обърнаха нещата. Жените слагат отгоре, па мъжите намалят да заправят на свист. Незастъпни. Преди като следваш някой момиче се поважи това много, сега да не разбира никой. Защото не е първо аз го питах. Тя да знам какво ми казва 25-6. След 10. Човек спира да ги брои. Това като годините, нали знаеш, като минеш 18 спираш да... 25-6, идеме тя момичка по 2. По 2, по 3? По 2, по 2. Към 50-60. 70 ги закръгли. Не съм навътре в фулклора, в инфлуенс. Заради това ти казвам, че 100% ще има скандали. Аз си гарантирам. Моля да се скажа да ваня на бас. Ти си е гледал пак някъде за това. Аз съм на Big Brother. Не. Но там беше колаги, някак да няма скандали. Ма не бе, те трябва да са силните да се усетите. И аз това казах. Даже според мен трябва да се най-вече. Ще се усетите както трябва вече. От това се цув какво? Те малки деца се цуват. Остави тази работа. Чакай малко. Ти как стана специалност? Кое направи ти, че ти да изпъкнеш повече от друг? Това е един байганин. Не е бил там, къде веднага го да ни къл. То по-изнервен от Виктор. Да съм нормално. Само се е паднал да му се изли. Ама аз да бях там и аз ще му кажа от Виктор. Мария, то беше сценариите. Виктор иска да им ги каже тия работи, ама не му дават. Сценарий. Няма сценарий, никакво казани. Добре. Благодарим, че гледате. Прегледаме визитките. Добър е каста. Няма падения, има и извращения. Предния сезон много дигнаха нивото, така че да видим този сезон какво ще направят. Поне трябва да го задържат. Абониране към банки, лайкове, знаете си по-добре от мене. Ай!